евро, т.е. не долара, 700 000 евро в брой и така нататък. Но, значи, особено в България, нали, виждате колко в момента прилагаме яко от тая максима, нали, зависи кой е, коя е медията, която ти подава информацията. Имаш медии, на които се доверяваш, има медии, на които въобще не се доверяваш и смяташ, че това, което те казват, е недостоверно. Или вярвам само на едикои си, пък не вярвам на едикои си. И факта, че едикоя си медия пък нещо разпространява, означава и така нататък. Така че от тази гледна точка погледното е очевидно, че, нали, медиум и смесеч може да има много философско звучение, но може да има съвсем конкретно практическо, как да кажа, звучение. Тоест, между другото, гледате ли четвърта власт с филма? Да. Я кажете сега, кой е ви любимия персонаж от филма? Или се опитате да запознаете кой е мой любим персонаж от филма? А, и има един персонаж, който е докаран до съвършенство. То на главния редактор. Не. Мишо Билалов тук се дъни, не. Не, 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 не е сега. Не е това, което беше като Джаро, така да, че... Не, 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 въобще не е това. Жената, която беше, ама направих така по имена, да го не е. Не, не, кажи за коя жена. Той има много жени. Да, да, ето нещо, някаква информаторка ли беше там, нещо такова се явяваше. Не. Значи пиарката ми е първа любимка. Та, която се занимава с пиара и на ДС, нали, на там. И която обработва пиарски този, нали, подставеното лице, да трябва да спечели изборите. Нали, тя, която е френска възпитаница, нали, говори много интересно, много слабо. Нали, с едно дете се разхождаше по едно време с детето си. Нали, след това тя е много докарана, но тя именно, нали, точно една и друга степен, точно същите неща му ги говори на въпросния там Новак, дето трябва да спечели изборите, за, нали, за да може тия, които са зад него, нали, си изпълнят това, което искат да направят. Нали. Но тя просто толкова е докарана, като се започна от начина на говорене, обличането, въобще целият външен вид. Ето да ви я покажа, за да не говорим. Ще се
зависим от населението и въпросният хилист. Той не е от нашите. Даже не го видяхме как изглежда. Ще го обясни на журналистите през групите и социалните мрежи, както и през нашите хора във форумите. Те ще извадят най-лошото за работата на Добринов в общината. Не, не, не. Това не е нашия стил. Не искаме да използваме троловете. Тогава защо им плащаме по 10 стотинки на коментар? Ти ми кажи. Блогерите помагат на журналистите в Гардиан съвсем безплатно и то защо? Защото Гардиан казват истината. Гардиан не иска да влиза в парламент, нали? И така нататък, нали? Това е лошо всичко от мен. Знаме на този човек. Да, е много детайлно и то точно с този маниер на говорене, който е много интересен. Всъщност този, който създава теорията на институциите, нали всъщност това е основателя на съвременната антропология, Бронислав Каспер Малиновски. Нали, всъщност по енциклопедиите пише, че той е английски антрополог, той е всъщност полски еврей, който заминава в Великобритания и там всъщност пише най-ценните си неща и той наистина е основателя на съвременната антропология, или както тя му се казва бащата. Пък антропологията има свършено много работа да свърши в нашите занимания. Ето ги всъщност 8-те неща, нали, които, така да се каже, очертават полето на институцията или както е модерно да се казва, аз прежде съм попитан човек и вчера като разбрах, че тук се основава някаква лаборатория за изследване на риска, нали, че господин Иван Костов е дошъл да открие лабораторията, тъй като той не е ръководител. И като любопитен човек, казах и в сайта на лабораторията и да изсегля документи, нали, да видя все пак за какво става дума и попадам на един документ, който се казва семантично поле. Викам тук, това в моята област се навлиза, я да видя какво е. И разбира се, значи това, което те разбират от семантично поле, което е напълно естествено, е точно изброяване на доста по-голямо количество термини, отколкото има тук, нали, които са обяснени, които са тълкувани и които, така да се кажа, съставят цялото съдържателно поле, в което се включва в понятието изследване, контролиране и управление на риска. Така че ето семантичното поле, така че в този смисъл се служа съвсем смело с този термин на понятието институция, значи закон, хора, норми, инструменти, дейности и функции. Значи една институция се описва точно като се изследват тези всъщност елементи, образуващи институцията, тези твърде важни елементи за институцията. Така. Тия неща ги казах, но... И сега, накратко ще штрихирам, нали, всъщност обхвата на всяко едно от понятията, което образува семантичното поле на понятието институция. Значи на първо място инструментите, сечивата. Значи това са знаковите системи и затова всъщност семиотиката има твърде общо или твърде важна роля в едни занимания като правят менеджмент и така нататък. Въобще към всеки един тип комуникация, значи знаковите системи, основаващи се
върху 7-те стратегически типа комуникация. 7-те стратегически типа комуникация. Значи като подкомуникация, все пак тук най-вече си има предвид обмяната на информация. И ето ги фактически колеги, кои са тези 7 стратегически типа комуникация, нали, които, както забелязвате, се основават върху 5-те сетивни човешки органа. Както казва Роман Якобсън, който беше, ако се спомняте, съставителя на този модел на комуникацията, който е валиден и до най-днешен, нали, в друго свое съчинение, той казва, нали, човешкото общество, 5-те сетива, всичките 5 сетива на човека, могат да изпълняват семантични функции, т.е. те са, през тях е възможно да се обменя информация, дори и кодиране. Но се преди кодирана информация, нали, за да е на лице комуникация. И както виждате, те са подредени, нали, така да се каже, в обратна иерархия. Започва се, как да кажа, от най-елементарното равнище за комуникация и се стигне до най-висшето или най-усложненото. И дали едно нещо е всъщност по-малко или повече сложно, си личи от описателните думи, с които то може да бъде дефинирано. Пак на своя ред някакъв тип ключови думи. Виждате за докосването. Нали, там сетивата, фактически човешките, са твърде нер,